С гостуването на господин Виктор Папазов. Добър вечер, добре дошли. Икономически съветник на политическа партия Възраждане. Благодаря ви, че приехте поканата, господин Папазов. Преди да преминем към въпроса, който така вие поставяте на първо място в днешния ден за еврото, няколко кратки въпроса. Ако през следващата година работим с една 12 от бюджета на 2022, какво ще им донесе на нас, обикновените хора, това? Сериозно затягане на коланите. Защото миналата година, миналогодишният бюджет е правен при едни икономически показатели и при едни цени. Сега цените тази година вече са съвсем различни последните месеци. Минималната заплата остава същата, но цените са пораснали. Цените тепърва ще има да растат. Така ли? Еми да, при тези цени на енергоносителите, как да ви кажа, сметката ми, примерно за газ миналия септември, беше 24,68 лева. Миналия септември. А този септември? 779,91 лева. Чакайте, аз мога просто да го повярвам. Ето това иска да ви кажа. Да, шокиращо е. И аз се шокирах. Да, имаше някаква малка грешка при отчитането, но всъщност сметката е била някъде около 640-50 лева. Ма къде са 30 лева, да речем, и къде са 640? 30 пъти по-високо. Да, и знаете ли, статистиката, кой беше казал, има лъжи, големи лъжи и статистика. Да. Чета вчера какъв огромен успех имало служебното правителство и как Комисията по водно и енергийно регулиране наложила спадане на цената на гъста с 47%. Да. Да, бе, само че от... мисля, че... въпреки всичко, цената на гъста в момента е около поне 15 пъти по-високо от тази през миналата година. И като говорим за инфлация, защото там тръгнахме, инфлацията и високите цени на енергоносителите пряко влияят на цените на всички продукти, които ние консумираме. Така е. На всичкото отгоре идва зима, а през зимния сезон трябва да се топлим, защото иначе мнозина може и да не оживеят. Консумацията на енергия ще се увеличи съществено. И тогава, ето така идва инфлацията. Защото хората някакси говорят инфлацията, ще се борим с инфлацията. Само че тя е резултат от нещо друго. Да, и не успокоиха, че от 1 януари няма да има повишаване на цената на парното. Това дали ще бъде така или не. А до тогава? И цената на парното, питам аз в София, парното на какъв енергоисточник? Колко ще се дигне или каква ще бъде цената към онзи момент? Газ? Да. Газ първо дали ще има и второ на каква цена? Нали? Защото сега тези дни едни пишмани икономисти обясняваха даже, да, как цената на гъста вече била паднала до няколко стотин долара. Само че те забравят една малка подробност, че лятото Европейския съюз, Западна Европа, зареждаше газ в газовите хранилища при цени между 2 и 3 хиляди евро. Вие споменахте газови хранилища. Тези дни разбрах, че сме подписали споразумение с Република Северна Македония. В дадени моменти те да ползват и нашето газово хранилище. Вероятно, не знам. Това съм го пропуснал. Така, но на тези цени, питам аз, след като това са обеми газ, които са купени от частни структури, те дали ще се съгласат да продават стока, която са купили на 2 или 3 хиляди евро за 1000 кубика, на цена няколко стоти? Съмнявам се. И няма. Добре, още един въпрос, преди да преминем към така основния, за който ви поканих. Хартиената бюлетина. Кой според вас има интерес отново да се заговори за това и да се инициират заседания на парламента? Партиите на статуквото, които имат отработена методология как се печелят в кавички избори с нечестни методи. Защото при машините, аз на тези избори бях член на секционна изборна комисия. Как беше? Лесно, бързо и шанс за измама на ниво секционна изборна комисия няма.
машините смятат всичко. И сравняването, нали, на отрязъците, разпечатките на машината, имаше много е трудно. Мадуровки, не знам какво. Да. Всякакви старите партии имат отработени техники как се печелят избори, как се преразпределят гласове. Пак ли ще почне броене на бюлетини, задрасквания, да, писания? Да, това искат явно. Защото са оплашени, видяхме, че някои, повечето партии на статуквото почнаха да носят негативите от лошата политика, която провеждат. Добре, те ще носят ли негативи от политиката, която водят за въвеждането на еврото? Тъй като това е един от основните въпроси, който се дискутира. Със сигурност ще носят. Лошото е, че това ще е след дъжка чулка. Икономиката и инерционна система, много пъти сме го коментирали. Приемането на еврото в първия момент изглежда добро. Ето, взимаме съседна Гърция, с която малко или много си приличаме. Първите няколко години беше добре за тях. С пълни шепи взимаха евтини кредити, но в един момент нещата станаха много лоши. Хората може би се гръцкия забравили. Гръцкия вариант да ни вземе да ни споходи и нас. Със сигурност ще ни споходи, ако не защитиме националната си валута. И ако дори и да се... С факта, че сме подписали договор за присъединяване към Европейския съюз, ние сме казали, че ще го приемем. Но не е кога. А ако ние неподготвени влезем в еврозоната, българската икономика ще катастрофира. Можем ли в тази ситуация... Индивидуалните бюджети на хората също. В момента, според мен и според много други български икономисти, това би било самоубийство. Можем ли да бъдем пълноправен член? На кого? На кое? На Европейския съюз. Ние сме... Пълноправен член. На еврозоната, да. На еврозоната аз не виждам някакъв особен смисъл. Еврозоната е направена така, че от нея имат изгода тези, които са в сърцевината. Ние мисля, че сме го коментирали не един път при вас. Да. Това има едно много... Но сега много... излезе отново на дневен ред. Да, защото... Единствено финансовите и политическите елити в тая страна имат изгода. Да. При понижаване на, при премахването на лева, това означава, че отпада и валутния борд, който е в една естествена спирачка за натрупването на прекомерни дългове в системата. Той беше създаден да гарантира бюджетна дисциплина. Точно така. Влизането в еврозоната означава премахването на тая дисциплина. Означава неограничено в началото тегляне на кредити, а знаем, че този тип политици, тяхната максима е след нас потоп. Тя ги интересува сега какво биха могли да използват, за да забогатеят те лично. И съдбата на България и на българския народ не ги интересува. Какво ще стане с инфлацията? Влизайки в еврозоната, ще бъде ли ограничена? Не, напротив, ще избухне. В анализа, който БНБ ни предостави, поне тяхната част, да. В самия анализ, първо се каза, първо, ако позволите да повторя точките от тая сутрин, които колегата да. Николов спомена, еврозоната ще е на три скорости. Какво значи, да? Това означава, че има три групи държави в Европейската централна банка и всяка една от тях има различна тежест в управителния съвет. Mm-hmm. Разбира се, първите са Германия, Франция, Испания и Италия и Нидерландия, които имат почти постоянни членове в съвета. Във втората група са тези по-слабите държави, а ние ще попаднем в трета група, която от време на време ще взима участие и нейния глас всъщност няма да има никакво значение. Аз, ако не се лъжа, господин Радев, управителя на БНБ, спомена, че на някакви събирания бил гласувал против решение,
като го попитахме и какво, нищо. Никой няма да се съобразява с нас. А 2019 година, когато представителката на Германия Лаутеншлагер се противопостави на количествените улеснения, т.е. на печатането на пари, на простонародно му казано, знаете ли какво се случи? Не. Мандата и приключи 2 години по-рано, преждевременно. Говорят ли с такива неща? Ми говорят се. Те затова не ни харесват хората, защото ги говорим. А та, валутната, бюджетната дисциплина със сигурност няма да има. Но валутният борд ограничава инфлацията. В момента има нещо, което се нарича задължителни минимални резерви. БНБ, за да гарантира сигурността на банките, да, изисква от тях те да поддържат минимални резерви. И те са около 10% в момента. При влизане в еврозоната тези резерви ще паднат на 1%, което означава, че банките много по-лесно ще почнат да раздават кредити. Оставям надуването на спекулативните балони, но това означава и нещо друго, че изведнъж в обращение ще излезат много пари, което естествено при сравнително постоянно количество стоки и услуги от едната страна и много пари от другата, означава пак инфлация. Добре, ние ще бъдем ли така пълноправни членове на Европейската централна банка? Не. Не, ние ще сме там от миманса, както се казва. Крачето от пиесата. Да, точно това е. Ние, нали виждате какво се случва в и в реалната политика в Европа. Големите казват какво и как да се прави. Германският канцлер Олаф Шолц почна да говори за ограничен суверенитет, което, между другото, е доктрина на Брежнев от 1967 година, когато бяхме членове на онази империя. Същото е, нищо по-различно. Добре, тогава датата 1 януари, доколкото разбирам, не отговаря на българския интерес. Тя не само, че не отговаря, а има и една подмяна и едно поставяне пред свършени факти. Защото тази дата се появи, ако помните, с едно решение на Министерски съвет на господин Петков, което даже не се взе с единодушие, а и на всичкото отгоре, то е незаконно като процедура. Защото такива решения се взимат след съгласуване, събиране на мнение и така нататък. Такова решение би трябвало да се вземе и на база анализ на рисковете и на позитивите от влизането в еврозоната. Такъв анализ официално все още няма. Това, което днеска показахме, това е частта, написана от БНБ. МФ още не си е свършила работата. Те са и всъщност, 130 Петков, няколко страници. Вие сте ги прочели. 137. Да. И господин Петков явно, като човек, който доказано е нарушил българската конституция, той няма уважение към българските закони. Нали? Той не знам доколко се чувства и български граждани. Нарушение на всичко това, той някакси май не знае, че парламентът е върховния орган в България, поставя парламента пред свършени факти. За жалост, партиите, които изповядват така наречените евроатлантически ценности, аз го бих нарекал слуги наш, са съгласни с това. Има нещо друго в тази връзка. За втори път днес в предаването ще цитирам господин Василев, който тогава беше министър на финансите, че ние де-факто сме въвели в еврото с валутния борд. Нищо подобно. Това са негови думи. Толкова е примитивно това, което казва, че ме е срам да го коментирам. Това може да го коментира някой човек, който по никакъв начин не е бил изкушен и не знае нищо за финансите. Добре. Влизането в еврозоната означава отказ от национален суверенитет и носене на отговорност за всички неща, които се случват в еврозоната. Примерно, и ние ще трябва солидарно да покриваме
загуби на Европейската централна банка и ако не дай си Боже, трябва да се спасява някоя и друга. И на други банки, може би. Точно така. Преди десетина дена, ако не се лъжа, за малко имаше огромен скандал. Някак си не съм проследил как точно го потушиха, но две от много големите световни банки, Credit Suisse, а другата е Deutsche Bank, да си отидат. А Deutsche Bank, деривативната там експозиция на Deutsche Bank е в трилиони евра. Да, финансистите веднага ще ми опонират, че това е брутна позиция, а нетната е няколко милиарда. Да, но ние видяхме през 2008 година как изведнъж при проблем в системен, брутната позиция почва да става много важна. И така си отидаха Lehman Brothers, така всъщност щяха да си отидат и Goldman Sachs, и Merrill Lynch, които бяха спасени, разбира се, с тогава напечатване на някъде 7-800 милиарда. Какво ще стане с валутния резерв? Валутния резерв, една част ще отиде към Европейската централна банка, другата, предполагам, че тия евроатлантици се надяват да го похарчат в своя лична изгода. Както са го правили. Много лошо звучи това, което казвате. Лошо, господин Колев, да. Ще ви прочета едно изречение. Слушам. Всъщност това е първият абзац от анализа на БНБ за плюсовете и минусите. Второто изречение казва, от институционална гледна точка, при крайно извънредни ситуации с огромни икономически последици, да, българския парламент няма да има възможност да извърши налагащи се промени в паричния режим, а БНБ няма да има възможност да използва инструментите си за влияние върху монетарните условия в страната. Преведено на прост българския език, да, дори и държавата да катастрофира, дори и да е, хората да нямат какво да ядат, да сме в тотален колапс. Ние вече нямаме национален суверенитет и нито парламента, нито БНБ могат да направят нещо. Ще трябва да тропаме и да се молим на вратата на Европейската централна банка. Добре. Това, което се случи с гърците. Да. Така наречената тройка тогава, Международен валутен фонд, Европейска централна банка и се, им назначиха правителство. Ние официално ще станем колония. Колония, в която колониалната администрация, идват едни банкери и казват, този ще е премиер, този ще е министър и толкова. А естествено, че ще трябва останалите държавни национални богатства ще бъдат разграбени, както стана в Гърция. Пристанища, летища, тук каквото е останало държавно, държавна земя, АЕЦ, Козлодуй, някакви е такива неща. Всичко ще ни бъде взето. Всичко. И тези партии, които гласуваха миналата седмица без анализ на рискове, тях не ги интересува. Добре, аз доколкото разбирам, това решение е политическо. Точно не е така, политическо от, е. От анализи, икономически, сериозни, не, финансови. Не. Миналата седмица, понеже аз от колко година и половина, постоянно коментирам, че сравнявам влизането в еврото като онази прочута песен Хотел Калифорния на Eagles, която, нали, можеш да влезеш, но никога не можеш да излезеш. Да. Любомир Христов, предполагам, че го познавате, беше главен икономист на БНБ, беше наш представител в Световната банка. Още по-хубава аналогия направи. Попита водеща в Националното радио, как се казва това, което има вход, а няма изход? Казва се капан. И всичките тия сладки и розови приказки, които ни разправят, това е със сиренцето в капана. Лошото е, че един път влезем ли, няма излизане от него. Добре. Вие мислите ли, че ще българския парламент ще вземе някакво разумно решение? Този при тази парламент, конфигурация? Не. Този парламент не. Лошото е, че това задвижи ли се
те ни поставят постоянно пред свършени факти. Нали? Правителството на Петков ни постави пред свършен факт. Ето има план и вие трябва да го изпълнявате. Като да. Обърна пирамидата на властта, вместо той да изпълнява това, което парламента е казал, той поставя задачи на парламента. Намери се мнозинство, видя се. Миналата седмица приеха без анализ, без дебат въобще за еврото. Утре няма да се учуда, ако приемат и даване на оръжие за Украина, което директно ще ни направи страна в този военен конфликт. Днес заседава комисията. Ще видим какви са... Чух, че са ги приели. Да. Министър Стоянов е казал, няма да дадем зенитно-ракетните си комплекси на Киев и още. България е на път да даде оръжие на Киев, но не е ясно какво. Чета ви така заглавие от новинарския поток. Изкушавам се да кажа нещо, което не е за ефир. Не, не дайте, да. Сега, има нещо друго много интересно. Ще коментираме... Ще ви помоля, Бойко Борисов, който каза, че е разпоредил на неговите депутати да подкрепят всички искания на Продължаваме промяната. Какво става в българския парламент? И какво да става? В българския парламент има, как се казва, 5 подчинени на чужди посолства и фундации и партии и една не. Българска. Това става. За жалост, българите нагласуваха на последните избори или... Сега не знам доколко е верна тая статистика, че само 39% са отишли да гласуват, защото не е ясно дали количеството гласоподаватели е коректно, но мнозина българи наистина не гласуваха. Те са дезинтересирани. Боя се, че като опре ножа до кокала, ще е малко късно. Много неща вече ще сме ги изпуснали. Една тема, която се дискутира много дълго, накрая намери своето решение. Правителството днес е одобрило проекта Закон за личния фалит. Как го коментирате вие това? Не съм го чел да ви кажа. Не мога с всичко да се справя. Необходим ли е този закон? Да, вероятно е. Защото закона в момента, законите са така направени, че човек, изпаднали в... неразрешими дългови проблеми, няма изход, освен ако няма подобен закон. Но там нещата са и по-дълбоки. Примерно, знаете ли, че преди 9 септември да. Е имало закон за лихвоимството? Тоест, за лихварството. Да. В който е казано, накратко, цитирам по памет, без да съм изчерпателен, всеки, който злоупотреби с незнанието и иска от кредитополучателя по-висока лихва или го накара да подпише такива документи, се осъжда на много сериозни наказания, плюс конфискация, плюс затвор. В момента така наречените небанкови институции, всякакви, да. С разни карти, бързи кредити и какво ли не, ми те точно с това се занимават. Те дерат на живо, при тях лихвите са в десетки и стотици проценти годишно. Нали? Това е финансов хероин, който те продават на пазара. Така че от този документ личи ли някакво признание на БНБ? Не съм го чел. Не, от този документ, че не сме готови за... О, да. Всъщност целият документ, частта на БНБ, каза, че не сме готови. Във всяка една точка и ви казах, за мене най-важното е това изречение, което ви изчетах, което означава, че ние се лишаваме от национален суверенитет в извънредни ситуации. Това значи дори и по време на война. Нито БНБ, нито парламента могат да вземат решение в интерес на българите. Това ни предлагат тези хора. В интерес на българите днес е едно друго решение на парламента, на комисията по отбрана, да купим още 8 самолета F-16. Това да купим или да платим? Да, тук сте прав. Да платим. Както се казва, лакеите трябва да се докажат пред господарите.
Обикновено да. В такива сделки сделката се сключва, стоката се доставя и се плаща едновременно. Да, понякога сигурно има някакви авансови плащания, но... Но те са определен процент. Да, те ни са 100%, обикновено е 5-10%. Да. Това, което направи правителството на господин Борисов, е национално предателство и безобразие. Това, което прави правителството на президента Радев и военния министър, който беше главен секретар, ако не се лъжа, негов е същото. Намираме се, както по всичко личи, в една икономическа, даже и политическа нестабилност. Това ще отблъсне сигурно и много инвеститори в България, ако има такива. Ако прочетете анализа на БНБ, влизането в еврозоната няма да допринесе по никакъв начин за инвеститори. Кой би искал да дойде в държава, в която правилата не се спазват, корупцията е чудовищна, и вижда, че има разлика между бизнес инвеститорите, които искат предвидима и стабилна среда, и между политическите игри, които се играят. Българските политици не правят нищо добро за България. Тъгущите. Благодаря ви, господин Папазов, за днешното гостуване. Виктор Папазов, икономически съветник на Политическа партия Възраждане, бе гост в днешното издание на Делници. Сега продължаваме след рекламите и след това сте вие.